Before I spoke a word, you were singing over me. You have been so, so good to me. Before I took a breath, you breathed your life in me. You have been so, so kind to me. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, it chases me down, fights till I'm found, leaves the 99. I couldn't earn it, and I don't deserve it. Still you give yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Yeah. When I was your foe, still your love fought for me. You have been so, so good to me. В образната зала. Ще изчакаме там. Няма проблем. Драги гости и родители, моля за вашите аплодисменти. Нека да посрещнем щастливите младоженци и техните кумове. Заповядайте. Госпожо Янева, заповядайте. Уважаеми младоженци, драги кумове и гости, добре дошли в образната зала на град Разград, отредена за радост и щастие. Уважаеми младоженци, съгласно изискванията на Семейния кодекс, за да бъде законен вашият граждански брак, е необходимо пред мен, като длъжностно лице в гражданско състояние на община Разград, пред вашите кумове и гости, да заявите устно и да потвърдите писмено желанието си за създаване на семейство. Уважаеми Радостин Валентинов Росенов, съгласен ли сте да станете законен съпруг на Моника Миленова Милкова?
Да. Уважаема Моника Миленова Милкова, съгласна ли сте да станете законна съпруга на Радостин Валентинов Розов? Да. Убедени ли сте, че тези млади хора сами и по собствена воля са взели решение да сключат граждански брак? Да. Да. При приемане на документите за сключване на граждански брак, съпругата е пожелала да замени фамилното си име с фамилното име на съпруга си и да се нарича Моника Миленова Розова. Потвърждавате ли заявеното си желание? Да. Моля, подложете да потвърдят акта за граждански брак с подпис. Açıkta kenara bırakmalıyız. Моля, помогнете да потвърдят акта за граждански брак с подпис. Обявявам гражданския брак между Радостин Валентинов Росенов и Моника Миленова Росенова за законен и го потвърждавам с подписа си и гербовия печат на община Раднево. Съпругата е тази, която е призвана да поддържа огъня в семейното огнище. Затова на нея връчвам документа от току-що сключения граждански брак с пожелание да се умее да запази топлината и уюта в новия си дом до дълбоки старини. Бъдете опора на жената, която ви дари с обич и доверие и свърза живота с вас. Честито полове! Всека трябва в ръка вървете, неразделни все бъдете, на добър път по семейния живот, мили млади хора. Нека да поздравим младото семейство. Може да поздравите младожените. Минавайте. Gdje što rekao?
Bunlar ayrı düğün işin tabii. Kendi kendine ayrı. Божиите планове днеска водят вашата любов по един нов път. Затова днеска тук са и майките, които си ги родили тези деца. Те вече не са деца. Щом се заставили тук, не са деца. Те са пораснали, но за майките винаги ще остане незабравим спомен, когато за първи път това няколко грама държиш в ръцете си. Когато попиташ момче, момиче, какво? Всеки е получил своят отговор. И от тук нататък са последвали безсънни нощи, много нерви, болести, какво ли не, детски градини, училище, за всяко нещо да внимавате. Но вие особено, аз правя един специален поклон пред вас, родители, че вие тези деца, освен да дадете път в живота, сте им дали по-големия път, по-важният. Това е Божия път. От това по-добро няма. Затова ще ви помоля вие да дойдете и както сте им дали живота и сте бдяли на тях, така да запалите тези две свещи, които всеки от тях по някакъв начин изразява нашите млади. И не че грижата ви за тях ще престане, но вече те са по-различни, те вече са семейни, те вече заедно по път, който вие сте се молили за този път, но ето, че е дошъл деня, в който това да се случи. Благодаря на майките, благодаря на бащите. Кой е бил по-строг? Кой е бил по-приказливен? Не знам, за всяко семейство е различно. Но плода се вижда. Пред нас е принцът, младоженец. Нека Бог да го благослови. Много ми се струва, че някой липсва. Тук е принцът, тук е младоженецът, но липсва невяста. Липсва булката. Сега ще се обърна към всички вас с една молба, ако може да се изправим. И специално да посещаме булката.
Сега очакваме, макар и труден за всеки баща момент, когато това, което е било килограми нещо, 2-3, не знам колко си е родила Моника, е станало вече принцеса. Болкът, как се откъсва от бащиното сърце да я предадеш? Уважаеми гости, може да седнете по местата си. Ние днес сме тук на това място, защото ние сме вярващи хора. Хора, които вярват в Господ Исус Христос. И всяко нещо, което правим в нашия живот, е служение на Бога. Или както го казваме, богослужение. Живеем ли? Умираме ли? Господни сме. Когато имаме такъв радостен повод, отново е повод за богослужение. Затова събрани тук заедно, нека да не изпускаме от това нещо от предвид, че сам Бог със своите ангели и херувими е тук на това място. Защото се изпълнява едно от нещата, които имат специален акцент в Божието Слово. И не е случайно. Булката и младоженецът. Словото ги оприличава по най-близкия начин, както Христос и църквата. Най-силната, вечна, непреодолима връзка между Христос и църквата. Любов, която е пожертвователна, любов, която дава всичко от себе си, любов, каквато Христос показа към църквата и към всеки един от нас като част от църквата. Днеска ние сме тук, за да отпразнуваме между тези наши двама млади. Така че аз искам да се обърна към нашите младоженци днеска и понякога проповядваме доста дълго, но днеска искам само една малка част от Божието Слово да прочета нещо, което със сигурност сте го чували много пъти, но нека днеска да бъде особен акцент за вас двамата. Това, което се казва в послание към коринтяните. Ако говорим с човешки и ангелски езици, а любов няма. Аз съм станал мед, що звънти, или кимвал, който тръгва. И ако имам пророческа дарба и зная всички тайни и всяко знание, и ако имам пълна вяра, така, щото и планини да премествам, а любов нямам, нищо не съм. И ако раздам целия си имот за прехрана на сиромасти, и ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, никак не ме ползва. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразнява, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. Всичко премълчава,
на всичко хваща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не отпада. И така остават тия трите. Вяра, надежда и любов. Но най-голямо от тях е любовта. Павел ни казва, и професор да съм, и най-големият филантроп, и най-големият във всяка една посока, всяка власт да имам. Да започвам и да спирам войни, да мога да раздам всичко. И ако нямам любов, нищо не съм. Днес ние сме тук, защото не само сме плод на Божията любов, но виждаме тази любов помежду вас. Затова искам пред всичките ваши роднини, гости, приятели, които са днес тук, пред тях да попитам. Но по-важно, искам, когато отговаряте, да бъдете с ясното разбиране, че стоите пред един, който е вчера, днеска и завинаги. И той е тук. Той е бил, когато се раждате. Той е бил, когато вашите родители се раждат. Той е бил преди всичките ви предци. Той е алфата и омегата, началото и краят. Все присъстващо. И никой не забравяйте пред кого стоите. Сега, а и през цели си живот. И всеки път, когато се замислите за този момент, когато вие сте направили обещание един към друг, отново си спомняте, че същият Бог е по същият начин днеска и утре и всеки ден от живота ви. И когато един ден вие застанете на мястото на вашите родители, или когато един ден вие минете на по-задните редове, защото вече ще сте баби, дядовци, прабаби, прадядовци. Вижте, осъзнайте какво огромно благословение Господ налива в живота си. И всичко това започва в този момент, в който вие се обръщате един към друг и пред Бог, пред хората, пред ангелите правите своите обещания. Затова аз от Божие име, като Божий служител, имам правото да ви питам. Както служителите питат, когато се кръщаш, дали вярваш? Сега въпросът е дали обичаш. Затова обръщам се към тебе, Христо. Вземаш ли Моника? За твоя съпруга пред Бог, пред хората, от сега и до вечността, през всичко, през каквото преминете. През радости, през скърби, през проблеми, през щастие, през богатство, през бедност, където Господ да преведе пътя ви. Ти обещаваш ли да бъдеш винаги заедно с нея, да го обичаш, да я подкрепяш, да я прощаваш? Вземаш ли? Въпитам тебе, Моника. Този младеж сега е най-красив.
Но един ден, дай Боже да стане на 120 години и така полека едва да се движи. Дали в твоите очи той ще бъде също толкова красив? Но ти днес ме обещаваш ли пред Бог и пред всичките хора да го обичаш, да го пазиш, да успокояваш душата, да бъдеш вярна помощница, както Господ направи в Едемската градина. И през където да премине живота ви, през радости, през трудности, изобщо няма ти представа къде ще мине живота ви. Само Господ знае, никой тук от нас не знае. Но тъй като Той знае, затова аз питам дали ти вземаш стил за това. Тъй като любовта ви тя се вижда отдалече. В общината се пишат документи, документи се пишат, документи се губят. Ние не пишем документи, защото пишем на вечни неща. Вашите предоставят за вечността, за винаги. Те не се изтриват, те не се губят, защото влизат лично в архива на Бог. Но нещо, което да ви напомня за вашата любов един към друг, това хората са измислили пръстените. В Библията я намерим много често. Затова днеска, може би като израз на вашата любов, и както хората казват, пръстена няма край. И всички се молим така, вашата любов да няма край. Кой първи ще сложи пръстен? Право. Вземи този пръстен и го сложи на ръката на Моника и го слагаш с цялата си любов. И нека всеки път, когато тя погледне този пръстен, усмивка да има на лицето и топлина в сърцето, като си спомня за твоята любов. А сега, Моника, каквато и трудна работа да вършиш, Господи, не забравяй, че тя е винаги с теб. Където и да бъдеш. Светло ли е, тъмно ли е, винаги да усещаш на ръката си. И не само на ръката си, а изобщо с цялото си естество любовта на Моника. Така че тя ти дава този пръстен с цялата си любов. И нека тази любов никога и най-малко да ни повярва. Прекрасни са нашите млади хора и ние, тези, които някога сме били на тяхно място, с вълнение и трепет се спомняме за всичко това. Но след като си разменихте пръстените, в началото имаше един момент, в който майките ви запалиха свеж, да кажат, едната е Костин, другата съответно е Моника. И както те са ви дали този живот и безброй безсънни нощи, безброй грижи и любов, и вие дължите изключително много и това не го забравяйте никога. Той път обаче ви се удвояват нещата, вече имате по две майки, по двама бащи. Така че не само вашата майка и баща уважавайте. И другите, защото това е другата половина от себе си. Те си ги огледали. Те ги запалиха тези свещи. И както сте благодарни за това, което са направили, така ще се обърна към тях. Те пък да не забравят, че вие вече сте пораснали. Вие вече сте друго семейство. И да внимават с месенето.
Зато има врата, която се затваря. Любовта, тя минава през вратата, но така, нали? Разбирате ли за какво? Затова сега ще вземете тези свещи с благодарност към родителите. Ще им благодарите, но сега ще запалите една нова. Вече нещо ново има днес. Ново в небето празнуват, защото вашата сватба дава нещо ново. Така че вие до този момент всеки е вървял към Шумен, към Разград, насам натам. Били сте два пътя, две пътеки, две реки, всеки си бил по своя къл. Сега ние сме тук, защото благославяме ви от две да стане едно. Затова може да отидете да вземете свеща и да запалите новата, която... Това, което майките сте ни дали, вие вече съвсем съзнателно запалвате новата свеща. От тук нататък това сте вие. Ще поканя бащите и служители, които има в църквата. Не знам, не познавам всички, кои има служители тук, където има служители, да дойдат да се молят за благословение на семейството. Нека всички да се изправим, защото това е църквата. Това са наши деца, въпреки че са израснали в семейства, Шумен, в Разград, но това е част от Божието семейство. Те са нашите деца, защото са в нашето семейство. С това нека всички ние да вдигнем ръка на благословение. Сега всички, цялата църква се моли. Цялата църква се моли за тях. Господ, тази новата пътека, която прави, това новото, което са две сърца, това, което са били до този момент две идеи, два различни погледа в живота, сега по божествен и съвършен начин да се следва чрез Божията любов в нещо невероятно хубаво и красиво. Моля те, Отче наш, ти, който си сега тук, моля те, Господи, осветявай пътя и ги благославяй, Господи. И нека любовта им да расте от ден на ден все повече. Нека да се обичат, нека да се уважават, нека да се отдават почет. Нека, Господи, тази любов да бъде изразена по всякакъв начин, така, защото да могат те да създадат един дом, в който главата да си ти, Господи, и да ги благославяш, Господи, с изобилни неща от Твоята небесна щедра, Господи, съкровищница. Моля те, дари ми с изключително здраве, Господи, те моля. Моля те, погрижи се за техните ежедневни нужди. Моля те се, погрижи се за видения да имат, как да вървят по Твоя път. Моля те, Господи, да ги благословиш с потомство. Моля те, Господи, безбройни като звездите Божите. Моля те да бъдат в служение в църквата. Моля те да бъдат служители Твои и към родителите си, и към целия свят, който е около нас и който така се нуждае, Господи, от Твоите служители. Моля те, Господи, благослови Гостин и Моника по най-специалния начин от цялото ти сърце, Господи, благословените да дойдат и да бъдат с тях през всичките дни на живота им и до вечността. В името на
Ние ти благодарим за тази привилегия, която имаме да се молим за това младо семейство. И аз те моля да ги благословиш в дух, душа и тяло. Молим те да промениш тяхното мислене и тяхното виждане. И нека от днес нататък те да мислят като теб, да говорят като теб, да разсъждават като теб. И нека да разберат, че от тук нататък те вече не са един, а са двама, да ти служат, да ти се покланят. И всичко в техния живот да бъде от теб и за теб, и за твоя слава, в Божното и славно име на Исус Христос от Назарет. И цялата църква може да кажем Амин. Да ви благослови. Святи Отче, събрали сме се, Господи Боже мой, на славено тържество и в Твоето име просим, Господи Боже, да начертаеш пътя на тези млади, Господи Боже мой, и да ги подкрепяш при всички трудности, които ще имат в живота си, Господи, да не се отбиват от този начертан път, който се поставят пред тях. И аз те моля, Господи Боже, за едно щедро благословение, да ги благословиш с деца, Господи Боже мой, които да вървят в Твоя път, да ги благословиш, Господи, да превеждат народ пред Тебе, Господи Боже мой, който да следва Твоя път. Моля Ти, Господи Боже мой, Ти бди над тях. Във всяка трудност, Господи, Ти им бъди помощник. При всяко спъване Ти ги вдигай, Господи Боже мой, защото няма път, по който да няма спънки, няма път, по който да няма трудности, но Ти ги благослови, Господи, и с лекота да преминават всяка трудност и да излизат по-силни и по-сплотени в Твоя път. Благослови ги щедро и бъди с тях през всичките дни. Амин. Алелуя. Благодаря за възможността. Те се помолят за това ново семейство и ще поправят ръката си на главата на семейството. Господи, благодаря Ти, че можем, Господи, да бъдем тук заедно с Теб. В тая, като че виждам Твоята тронна зала, Господи. Ти си любящ баща. И като че виждам, Господи, Твоята благост, с която протягаш ръце към това семейство. И как от ръцете Ти потича благословение, Господи, към Тебе. Спомням се, Господи, че Ти си казал как цялото небе се радва, когато някой се спасява. И съм убеден, Господи, че цялото небе се радва за това младо семейство днес. Защото, Господи, Твоето благословение протича. Благия баща. Защото, Господи, едно ново семейство се създава, за да има деца, Господи, които да бъдат благословени и свети пред Тебе. И от Тебе благословени, Господи. Защото Те, Господи, ще бъдат подкрепа един на друг. И вече няма всеки да се бори сам за себе си, Господи, но Те ще се подкрепят, ще се поддържат двамата и ще гледат нагоре към Тебе. Защото, Господи, Ти си тяхната светлина в очите, тяхното щастие и тяхната радост. Моля Те, Господи, да благословиш любовта им, да благословиш децата им, защото те са Твои. Амин. И нека цялата църква да каже амин на всички благословения, които са в Божието Слово, които бяха изречени днес и всичко, което Господ в този момент изрече и може да седите по местата си. Следвайте, а ние ще се насладим на един поздрав, след което, ако от родителите или някой от роднилите има нещо да ги посъветва, има възможност да каже, с това ще приключим нашата сватбено служение. Младоженците може да танцуват. Твоята невеста, Те почака
Благославям ви, обичам ви, ангелчета мои.
Димка. Гранчо. Димка. Стой сега. Само иде микрофона. Ти застани от другата страна. Ама аз се размерете, че всеки важно искате да ходите така малко. Съм щастлива. Ами, аз благодаря на Бог за тези деца, защото Бог ми е дал много добри деца. Да бъда благословен с много радост, щастие, любов. Пожелавам ви винаги така да се обичате, един друг да се прощавате, да се уважавате и Бог да царува във вас, във вашите сърца, във вашия дом и бъдете благословени. Аз ще ви кажа, да дойдат тук. Майките да останат и бащите, а вие аз оставете тук малко. Нека да се справим всички. Чухме какво те си казаха, молихме се за тях, благословихме ги. Какво семействата ги насърчиха и благословиха. И завършваме всичко това, цялото богослужение завършваме с голяма радост, че нещо прекрасно става днес. И то е само началото. Нататък продължава още много. Но сега се обръщам към всички и към гледалите. Нека да не забравяме, че това е ново семейство. И затова на всички в Господното име обявявам новото семейство Росенови. Нека всички да бъдем с подобни на другия помощ и смисъл да са се обърнали към нас и на не. Да бъдем с тях. Нека да ги справим от Само звъница му се буди, да си кажа. Къде да го служат на ножа? Чеч.
Къде да го слушам? Къде да го слушам? Я да видиш как. Елате по-близко, че не знам дали мога какво да дам. Трябва да направя. Не знам към кой спорт да тренирате. Аз ще раздам. Елате раздам. Ай, ти управляйте. Колко на близко? И там напиха. Какво става? Така, майстро музика. И нека са благословени да посрещнем младото семейство. Човека за всички. Сега булката ще хвърли букета, така че всички, които са на първата линия, най-много искат да се омъжат. Шегувам се, спокойно. Готови ли сте? Мони, когато си готова на 3. 1, 2... Не, чакай. Ти видя кой къде се намира. Ай, сега всички момичета се разбъркайте. Бързо. И на първата линия пак са онези, които най-много искат да се омъжат. Нищо, разбрахме. Готова ли си, Моника? Айде. 1, 2, 3... Никой не брои с мен, бе. Хайде всички заедно. 1, 2, 3... Ама кай преди малко се бягаше отпреди момичето. Много бърза. Следващата сватба ще бъде на Борислава. Аплодисменти за Борислава. Всички гости са поканени на кетеринга и всеки може да си вземе порция. Заповядайте, не се притеснявайте. Всичко е безплатно. Сега моята дъщеря Моника ще ви поздрави с една-две песни.
Volga.
Yaşa bile. Belge gelsin Metin arkadaşıma. Yarın akşama denizlerde koşu kopacak.
Къде са младоженците? Аз не ги виждам, извинявайте. Така имате един нож. Трябва да го хванете заедно. Може ли само гледката малко да му освободите тук, да може да виждам младоженците? Много се извинявам на гостите от Гърция. Хванахте ли ножа заедно? Още не е добре. Ще изчакаме малко. Готови ли са снимките? А ножа къде е? Ножа? Хайде, дойде ред на ножа. Сега искам да хванете ножа заедно, двамата. Преди да разрежете, искам да ви питам, защо на всяка сватба се прави това нещо? Някой знае? На всяка сватба има торта, младоженците хващат ножа заедно и разрязват тортата. Защо е така? Защото и другите го правят така, нали? Да е сладък живота. Добре, хубав отговор. Други отговор има ли? Ти си близо. Много гледаш предаването лично от Бог да те си. Шегувам се. Държите ножа заедно и разрязвате тортата, защото от сега нататъка всичко ще трябва да правите заедно. Това е смисъл на разрязването на тортата с един нож. До сега сте правили всичко по-отделно. Моника е правила, Радо е правил всичко по-отделно. Сега, когато сте вече семейни, всичко ще трябва да правите заедно. И няма да има женска работа, няма да има мъжка работа. Някой път ще се налага Радо да ми чините, когато Моника не работа. Съгласен ли са? Добре. Те всички от началото и казват, ама после благослови. Добре, шегувам се, Бог да ви благослови. Както разрязвате тази торта заедно, така правите всичко в живота си. И най-важното нещо, никога не пропускайте да се молите заедно. Защото това ще укрепи семейството ви и вярата ви. Когато се скарате през деня, вечерта, когато знаете, че трябва да се молите заедно, няма начин да не се вземете и прошка. Така че запомнете. Ако нещо трябва да се запомне с този нощ, ще стане торта. Запомнете, че вечер винаги трябва да се молите заедно и всичко да правите заедно. Нека Бог да ви благослови. Разрежете тортата и дано тортата да стигне и до музикантите. Sotedavtu, numa sodavtu si moro ilo devla, amnavtu ki parimos devla, ai tora mangasia vesore. Някой да им вземе вилицата, има ли някой, който да им вземе вилицата? Бързо, някой да им вземе вилицата. Бързо, Димке, вземи им вилицата. Айде, сега ще трябва да захраниш булката без вилица. Най-младен сотедавто, но масодавто си моро и одевла. Амнавто ти паримос девла. Браво! Ай, торат мангав, te avevo pensare. Curcivo! Dai mandele sotedato, no ma sodato si moro io per la. Amnato di vari
Ai tornato a ti avevo пресаму. Абе, тая торта горчива ли или е сладка? Горчива! Не можа да разбера. Горчива! Tornate otra vez. Tornate otra vez. Tornate otra vez. Saborende. Tornate istinelame. Tornate sassarelame. Tornate outra vez.